Здравейте на всички, скъпи хора! Вие сте отново с мен Иванов в рубриката Кафе на успеха с Иванов. Ето го кафенцето, още веднъж здравейте на всички. Днес искам да поставя една тема, скъпи приятели, хора, и тя е следната. Понеже ние сме предприемачи, аз и моето семейство, съпругата ми, и понеже успеха за много хора е свързан с нещо хубаво, успеха за много хора е свързан с постигането на неща. Обаче успеха, си давам сметка в моите си разсъждения, успеха в крайна сметка какво се явява? До постигането на определени резултати, като през това време се преминава през съмнения, през колебания. Днес искам да поставя една тема, свързана с успеха в моята рубрика Кафе на успеха с Иванов. Искам да поставя една тема за така наречения план Б. Така наречения план Б, който много хора държат, таят в себе си, докато извършат определена дейност, правят определени неща. Мисля си, че това може да бъде една голяма спирачка, когато ти тръгваш да правиш нещо, да постигаш мечтите си, да преследваш целите си, да правиш това, което е в сърцето ти, това, за което копнееш. Когато тръгнеш да правиш нещо, което обичаш и искаш. И в същото време, паралелно с тебе, в мислите ти, вътре в тебе е една идея, че ако нещо не стане, ти си имаш втори вариант, имаш някаква алтернатива. Мисля си, че когато човек има план Б за нещата, това го разсейва. Мисля си, че когато ти имаш план Б за нещата, т.е. ако нещо не се получи, ако тук много зацикля, ако тук не успея да се справя, махам се, оставям всичко, зарязвам си мечтите и си имам своя план Б. Мисля си, че по този начин човек допуска една немалка част от енергията му да отива в тази посока, тя да стои в резерв. Мисля си, че по този начин човек допуска в голяма степен да не може да включи максималния си потенциал в постигането на своите цели и мечти. Скъпи приятели, ние се занимаваме с това да разпространяваме една чудесна идея за едно добро здраве. Партньори сме на една голяма компания. Ние се считаме за успешни хора. Изградихме голям екип в България, в чужбина. И си казвам следното. Представяш ли си, Ивайло, един от успешните хора, да вземем, примерно, някой успешен човек, представяте ли си Айнщайн или представяте ли си Томас Едисон, който на еди кой си хиляден опит е стигнал до създаването на електрическата крушка? Ако тия хора, успешни хора в нещо, които с години са устоявали на предизвикателства, на съмнения, на колебания, защото успеха е именно това нещо, да преминеш през всички тия съмнения, през толкова мисли да се откажеш, да хвърлиш всичко, да зарежеш всичко, да оставиш мечтата зад себе си, твоята мечта, твоят призив, да го оставиш зад себе си и да правиш нещо друго, макар и не по твое желание. Всички тия хора, които познаваме за успешни хора, които са емблематични, както примерно един Хенри Форд, хора нарицателни, както Стив Джобс и така нататък, хора нарицателни за успеха, за неща. Представете си тия хора, ако имаха план Б. Днеска нямаше да говорим за тия хора. Ако тия хора се бяха хвърляли при първата трудност, при втората трудност, бяха оставили всичко и си бяха казали, ами в тази посока не става, ще си взема другата посока. Нямаше да ги има тия хора, нямаше да ги има тия нарицателни хора за успех, нямаше да останат тия личности в историята. Учени, които са изследвали в години, наред не са се отказали, като Луи Пастьор, учени като Нютон и така нататък, десетки хора, които са останали в историята, защото не са си позволили лукса да последват своя план Б, своята алтернатива, а именно да се подадат на съмненията, да се подадат на слабостта, да се откажат и да презрат своите мечти. Това, което искам да кажа, че е нормално човек да има съмнение. Това, което искам да кажа, че е нормално човек по някакъв път да е объркан. Това, което искам да кажа, че е нормално човек по някакъв път да трябва да седне и да изчисти съзнанието си и да отсее и наистина да си каже, аз наистина го искам това нещо, може да е трудно. Ще ви кажа нещо, скъпи хора. Това, с което ние се занимаваме, ние се занимаваме с мрежов маркетинг, това, с което ние се занимаваме, е такава материя, при която не се иска някаква голяма инвестиция. За да станеш част от нашата компания или от други подобни компании, не се иска голяма инвестиция. До какво води това нещо? Прагът, с който ти можеш да стартираш един собствен бизнес, е много нисък. И когато хора влезнат и започнат да развиват собствен бизнес, при първото, второто, третото препятствие, ако те не са достатъчно убедени, че го искат това нещо, че мечтаят, че копнеят, те са склонни да го оставят. Те са склонни, понеже са сложили някаква малка сума пари, като такса за регистрация, като такса за приобщаване, като такса за партньорство, като сума, с която си влезнал и си станал партньора на някой, който е успешен, хората са склонни много лесно да оставят мечтите си за това да бъдат свободни финансово, за това да бъдат свободни да пътуват. Ето, ние обичаме да пътуваме, да срещаме хора. И това са наши решения, които ние взимаме. Когато ти работиш за някой друг, той ще ти казва какво да правиш. Когато работиш за някой друг, той ще ти заплаща. И ти си продаваш твоето време да работиш за някой друг, продаваш мечтите си. Така че, скъпи хора,
Не съм чувал известен човек от тия хора, които са останали в историята. Не съм чувал хора, които действително да са оставили мечтите си, да са потеглили по своя план Б и затова да са останали в историята. Така че в основата на успеха, за да не бъда многословен, да се включа в тия кратки минути, в основата на успеха е действително преминаване през всички тия съмнения, през всички тия мисли, дори за отказване, за хвърляне на всичко. Понякога път идва мисли да хвърлиш всичко, да кажеш не може, не става. И точно това се явява успеха. Това е един принцип на дисциплината, на постоянството, на концентрацията, да отсееш трудностите и да приемеш, че ти все пак имаш мечта, че тя е водеща, че тя е центъра, че ти използваш много неща като средство за постигане на тази мечта. Дали ще са пари, дали ще са мотивация, дали ще са контакти с хора и така нататък. Така че хора, скъпи хора, искам да ви кажа, план Б не е алтернатива. Представете си, че в живота си нямате план Б. Правите нещо. И много пъти, пак казвам, ние правиме неща и паралелно с основната цел, с основния план имаме някаква алтернатива. Ако това не стане, ще го оставя и ще си хвана нещо друго. Задавали сте си въпроса, ами ако аз нямам план Б? Ако пред мен е поставена единствено целта, че трябва да успея. Няма алтернатива. Или успявам, или няма друг вариант. Искам да завърша по този начин. Предизвиквам всеки един човек. Открийте това, което обичате да правите. Ако искате, свържете се с мене, с моето семейство. Разберете какво ние правим, как го правим, защо сме успешни, защото ние се считаме за успешни хора, хора изградили голям екип, хора, които работят за себе си, хора, които взимат решения. Така че отсейте това, което ви съмнява, отсейте това, което ви притеснява и ловете това, което искате, което ви се отдава най-много от сърце, което е най-присъщо за вас. И започнете да наливате, да влагате, да инвестирате в тая сфера. Дали ще е спорт, музика, хобита, неща, развийте ги, направете ги ваша професия. Когато хобито прерасне в твоя професия, тогава ти не работиш, а просто се удоволстваш. Така че хубав ден, успех на всеки един човек и пак ще ви кажа, помислете си много добре, ако нямате план Б в живота, а имате само един единствен план да успеете, една единствена цел и тя е без алтернатива. Бихте ли си помислили да се откажете? Успех! Успех! До нови срещи с мен Иванов. Кафе на успеха с мен Иванов.